Ставаш истински художник не когато се научиш да рисуваш, а когато не можеш да живееш без да рисуваш. Това споделя Стефано Поповски. Художникът е роден в Пловдив, но от години живее в Испания. Негови картини са изложени в местни и международни галерии. Самостоятелна изложба живопис представя и в Стара Загора. Домакин е зала Байер, а официалното откриване бе тази вечер. Поповски работи акрилна и маслена живопис. Негови любими теми са абстракцията, натюрморта и пейзажа. Същевременно създава и дигитални произведения с различни техники, като фрактали, триизмерни картини и дигитална живопис. Артистичните му фрактали печелят международни награди заради оригиналното третиране на жанра, разказва Златина Великова, организатор на изложбата. Интересното е, че с фрактали се занимават обикновено програмисти, защото това е много сложна материя, която повечето художници не владеят. Но Стефано, освен художник, е и много добър математик, така че той е успял да съчетае и двете неща. И неговите картини, неговите фрактали наистина са реалистични. Картините на Стефано Поповски са в частни колекции по целия свят. От всеки град, в който е живял през годините, има спомен съзерцание, запечатан в картина. Специално за изложбата в Стара Загора Поповски рисува есенен следобед. Това е една картина, която е рисувана специално за изложбата тук в Стара Загора. Миналия месец той беше, след много години отсъствие, беше тук в Стара Загора и си хареса тази част от града. И след това реши да я пресъздаде в картините си, тъй като любимия му сезон е есен, си позволи, макар и по-сред лято, да нарисува един есенен следобед с езерото в Стара Загора. Изложбата живопис гостува в зала Байер до 16 септември. Веднага след нея ще бъдат изложени картините на бащата на художника Иван Поповски Джоване.